Спокойно играе, запазваш тъпкия. Ама се връщаш на дърт, ти пътичваш, така и към много зло. Айде малко злобичка, 5 минути да влезнеш, ама искам да си изразходиш тия 5 минути. Алекс, когато влезе, искам да помагате много, да тичате на сега. Стане само да покинуваш. Няма да поминаваш, е така лек. Стане. Ти ги пускаш, бе. Няма да ги пускаш, бе. Айде вече, поръсни. Айде. А Бойче ти верно ги прати от другата страна. Аз съм без глас, три мача. Има и това спортсменско такова. И дай си. По принцип, бе... Знам. Готов. Ема, направям се ли си мача да не си, а не преди мача. Преди мача, после му се скарам. Така по-силно. Ай, Марти, седай напача. Седай напача, е мокро си към мен. Ще трябва да ги оправим. Така си ли, аве? Айде, тръгвай! Тръгвай! Дай сега, прибираме, Ники! Тишко, тишко, земия! Така, Боби! Пас! Пас! Прибирай, Калине! Така, тръгваме! Ники напред! Калине, искай я! Пас! Пас! Браво! Така, айде пак! Шут! Така, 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 браво, браво! Ники, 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 точно така! Айде прибираме сега, айде прибираме! Боби, Боби, остави топката, прибираме назад! Калине назад! Браво, Ники! Айде, Калинчо! Стиляне, ето това е, Стиляне! Подайте, излез малко напред сега! Влади, Влади, излез малко напред! Така, биеме тук, така, спокойно. Тук, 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 тук. Айде, Ники, помогни. Айде, Ники, тишко. Така, Ники. Пас. Браво. Айде, тука. Емо, емо, емо. Емо, би. Алесио, хвани я. Емо, отваряй. Ето го. Така, тишко напред. Вишински, искай я. Така, айде сега, тръгвай. Срещаме, срещаме, браво! Дай Калинчо, дай Калинчо! Така, Стиляне, тръгвай, Ники! Тръгвай! Пас! Нищо, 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 нищо! Айде, взимаме, айде, взимаме! Така, Калине! Не бързаме, емо! Тръгвай, тръгвай, Калине! Айде, мина, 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 мина! Така, айде, ти пак! Тука, тука, тишко, излизай малко по-напред! Тука, Стиляне, тука, Стиляне! Боби, Боби, ти по-напред, Стиляне, тука! Айде, мина, Ники, Ники, Ники! Калине, тръгни, Калине! Така, айде, Калинчо! Калине, прибирай, Вишински, Калине! Ека, прибирай! Ники, по-назад! С лице към топката, с лице към топката! Айде, събудете! Тука гледай сега. Стиляне, лети. Емо, емо, ето ти. Боби, човек зад теб. Боби, айде скачаме, айде скачаме. Така, взимаме я. Дай Вишински. Срещай. Браво, емо. Дай, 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 дай. Дай, гледай топката, гледай топката. Дай земя. Айде, тишко скачай. Тишко скачай. Тише, тише. Тишко, ути смело с глава, бе, тишко. Ути смело. Айде нищо, айде, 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 давай. Влади, тая не може да мине там, трябва да я вземете. Айде, Боби, айде, подайте си я. Айде, айде, постъзите тук. Така, айде, тръгвай сега малко напред. Тръгвай напред, не назад, бе, Боби. Алекс, ти си, Алекс, Алекс, айде. Махай я сега, подай си я, подай я. Така, айде, така, дай Вишински, дай Вишински. Калине, прибирай назад, Калине, много си напред. Така, Боби, айде, айде, Вишински. Добре, пак, пак Вишински. Така, айде тръгвай, Калина, дай я на Калин. Дай ти я на Калин. Дай ти до Калин. Айде, дай я на Калин. На Калин. Дай Вишински, бе, къде Калин там, търсиш лево. Вишински. Вишински. Прибирай, прибирай. Калине, назад, Калине, назад. Виж каква паника, виждате ли са каква паника? Мале, Валю, напред бе! Браво, Боби, взимай я, айде емо, айде емо, така емо, пак, пак, Боби, срещай, Боби, срещай, пак! Ей, мал, срещай!
Тишко, не бива, тишко! Качваме, гледаме там, стига, бе! Боби, обърни се! Ники, айде да я вземем! Боби, скачаме! Емо, с кой си там, Емо? Не си с Нико! Силяна, прибираме се. Калина, само ти оставаш тук, тук. Айде, човек, гледай. Силяна, до човек. Ей, Емо, гледайте там. Емо, Боби. Бобо. 13-та, Бобо. Бобо. Не, не, не. Абе, Силяна. Уби, мръбам. Добре, добре. Добре, добре. Така, фау, излизаме. Силяна, изпълни го ти. Силяна, си го изпълни. Емо, отварай. Така, Боби, отварай. Томас, не те виждам там да си отворил. Силяне, гледай. Ники, айде да я запазиш. Тук към Калин. Силяне, Силяне, към Калин. Не пред него. Айде, Калинчо, айде, Калинчо. Айде, Калинчо. Дай, дай, дай. Силяна, зими я. Така, айде, Силяна, пак. Браво, напред сега към Калин. Браво, Силяна, пак. Добре, Силяна. Точка. Алексе, опа. Монка, я да поведу отзад. Да видя дали ще се справим. Боби, излез малко по-напред. Силяна, и вие излезте. Двамата са много близо. Ники, сръбиш ти се. Боби, да ви да тръгни. Аз съм. Мука, викни полицията. 20 метра кола. Айде, Ники, так, там, да потърбите. Излезте малко, я вижте къде е так. Боби, айде сюда. Айде, давай, давай, давай. Дай по напред. А на кой бе, Борко? Томас, вземи я! Томас, Томас, Томас! Шински, готов! Айде, айде, Монка! Фания! Така, Томас, отварай! Ей! Айде, Силяна, обърнете се, гледайте топката! Боби, по-напред! Айде сега, Ерити! Айде, взимаме я! Добре, Силяна! Браво, Силяна! Айде, Ники! Дай, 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 дай! Дай, Ники! Така, айде, взимаме я, Томас! Айде, Томас! Ай, че не мога го стигнеш? Ага. Тук кой я взима? Монка, не ми се хили, бе, Монка! Играй, бе, момче! Така, пак! Айде, пак! Айде, за мен, яде! Добре, Калина, тръгвай! Айде, Ники, айде, Ники! Добре, айде сега, тръгвай! Абе, подай я напред на Калинчо, бе! Зими я! Зими я! Дай! Дай! Хайде, Ники! Излез! Излез напред, бе! Ево! Излез напред, бе! Земи я, Силяне! Така, айде, Силяна! Добре, пак, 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 пак! Браво, Томас, добре! Калинчо, бутай смело, бутай! Вишински, идвай! Силяна, Силяна, ела, почивай! Вишински, дори да си в средата, да. Вади, ти му смело, бе, човек. Ти смело там не може да я ритнат и да я вземеш, бе. Смело стъпи, бе, гледай какъв хубав голям човек си мой, бе. Тук трябва да смело да не те минава. Ти си централен защитник. Тишко, влезнеш, искам да се... Значи, хиляда... Не, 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 тук на грейката. Добре, Силяна. Айде, Боби! Ники, ти си, Ники, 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 така! Айде, хубаво! Калине, тръгвай! Ето ти е, Калине! Тръгвай напред! Айде сега изкарваме напред, Боби! Айде! Така, Калине! Айде, Калинчо! Айде, Калинчо! Така, дай пак! Дай пак! Ама не да го ритнем, за моя зелен! Тук е за мен! Браво! Подай я на Ника сега! Паса ви чисти! Така, пак му я дай! Добре! Айде! Така, Силяне, подайте си! Подайте си я! Добре! Дай пак! Не бързай! Дай по-напред, Ванка! Боби, по-напред! Иване, по-напред! Дай му я пак! Така, айде, Томас! Силяне, айде, Силяне! Точно така! Монка, не ти, Монка! Томас хвърга! Монка, не ти! Що тича така? Ем ви казвам кой да изпълнява вие! Монка, застани си отзад! Гледай сега там!
Ники, предложи се, Вишински, искай я. Обърни я, Ники. Калине, айде тръгвай, Калине. Айде, Монка, айде, Монка! Скачай, Монка! Айде, Боби! Емо, емо, айде смело да емо! Как ти виждаш и не гледаш топката? Айде, Боби! Монка, направо! Браво! Е, Монка! Така, Томас! Срещай! Срещай! Вишински! Така, Яна! Опа, Боби! Боби, ела почини малко! Тишка! Влизаш от ляво! Томас! Влизаш в средата! Тихомир отива от ляво! В средата! Ама не защитник! Халф е тука! На местото на Боби! Айде, Боби, всичко отива и оттам. Монка, Стиляне, айде да я изнесеме. Емо, емо, като ти я даде, тук е чукът. Калине, Калине, ето че. Боби, къде е тел пред баната? Ето де! Дай, Боби! Давай! Глупости! Глупости! Ето! Сега като не може напред! Би, би, би! Айде, Бобо! И Чечия! Айде, Калине, така, Калине, браво, тръгвай, браво, пасна Ники, пасна Ники, добре, дай, дай, дай. Сега излизай напред малко, гледай му топката. Дай, Ники, дай, Томас, Томас, айде, Томас, земи я Вишински, браво. Е, това, Ники. Чисти! Айде, Тишко. Пас! Ау, топка! Тишко, отвори, е там по-напред. Емо, ела е тука при мен. Ела. Монка, ела е тук, на линия. Ето, ти ела по-напред. Стиляне, точно така. Айде, гледай. Ей, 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 ето. Ай, Банка. Айде, пасна Тишко. Ама, айде не стиляне! Така, айде всички. Браво! Стиляне! Сам си сприя и тогава я подай! Защо бързаш я ритеш? Айде, редиме се! Ники, прибирай! Ей, Вишински, има корнер, отивай да скачайте! Калин да остане отпред! Калин да отпред! Калин да отпред! Тишко, ето, девети номер тук, Вишински! Давай, горе! Скачаме! Така, пак! Айде, Емо! Айде, Емо! Айде, настъпи, настъпи! Гледай му топка! Тъч, тъч, айде, пазете си хората, айде, айде с хората. Ники, сега излизаш по-напред. Томас, айде да, Томас, айде, какво ми се гържосвате така. Махай я, Тишко. Айде, сме луде. Стиляне, излез напред, Стиляне. Айде да я вземем, Монка. Аз така да гържам. Айде, си мя, Монка. Монка, не, не, тук бе, защо я не изчезли напред, бе? Така, дай Вишински! Добре, Вишински! Ей, ей, айде малко, айде! Монка, айде, Емо, Емо! Трябва сега по-навътре и ти! Айде, айде, срещай, де! Срещай, кого гледате? Така, айде, Ники, подайте си я! Калине, е сега отвори, Калине, Калине, ела тука, Калине, ела тука! Стиляне, Монка, Монка, я ти, Монка, ти, Монка, ти! Така, тише, е сега тръгни напред, ево, ела тука, ела е тука сега! Стиляне, ела е тука да я искаш да ти я подаде от тая страна, емо тръгни! Айде, гледай, гледай, Тишко е там, ето го Стилян до сед! Айде, Вишински! Давай, сам стани! Ама тръгни Томас към топката! Добре, Ники, дай пак, дай! Калина, тръгни към вратата! Ама айде, Калина! Дай, Калина, дай, Калина! Напред, напред! Браво, Калина, така! Айде, земи я! Айде, Емо! Браво, сам! Монка, гледай! Монка, пусни го! Айде, Емо! Браво,
Отварай! Отварай! Ники, ти си! Ники, така! Айде, Вишински, тръгвай! Калине! Бас! Та моя дете, а да тичите не може. Кифтете ги, бабки. Кифтете да пазари хам трубе. Айде да мия сега, айде емо. Айде да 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 емо. Емо, вземе мен, емо. Още ме ги едва. Така тишко, браво. Айде, Калина. Айде, айде, айде. Срещи емо, срещи емо, гледа точката. Айде, Силяне, смело Силяне! Айде, Калине! Дай, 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 Вишински, дай, Вишински, дай, Вишински, браво! Тишко, айде, Тишко! Алесио, Алесио, не бързаме! Не бързаме! Айде, излез малко! Емо, излез! Монка, Силяне, събери с Монката двамата! Айде, махай я! Ритния! Айде, да вземем, айде, да вземем! Ей, ние седим и я гледаме, Ники! Удар! Влези, Монка! Е, това е! Ай, сега, пуснете! Оби! Томас! Опа! Томас! Томас, къде си? Средата, хао! Хайде, гледаме! Много гледаме, изморили се! Седиме, гледаме как е зимата! Взимаме я, Монка! Взимаме я, Монка! Така, хайде, дай, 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 Калина, дай, Калина! Добре, хайде, Ники! Браво, Ники! Дай пак, Ники да тисни! Браво, Вишински! Айде, Стиляне, тисно, Стиляне! Така! Бас сега, айде по жетите! Тишко, айде по-бързо, Тишко! Там! Браво! Така, не бързаме! Не бързаме! Монка! Айде, Тишко, отварай! Монка, айде да си я подадете! Калине, айде! Коя минута е, Жанче? Свърша, 30! Стани! 30, не знаеш колко минути играм? Ти, хайде, Ники! Земия, емо! Не бързай! Айде идваме тук, браво! Айде идваме! Ай, вземи там! Влади, хайде хубаво. Ей, Томас, ляво, ето от тук, на тази страна. Злати, Боби в средата, Злати е вала от тази страна. Калино си най. Ники. Близо, близо един до друг. По-напред. Силяне, по-напред излез. Влади, по-напред. Емо, по-напред. Томас, по-напред и по-близо до стигане. Айде, давай, айде. Излез по-напред, бе, Влади! По-напред излез. Така, Ники, тръгвай. Така, айде, айде, Злати. Пак, се бързаме, подай я напред. Ама не да я рите. Калина, айде! Давай! Айде, емо! Сам! Вали, бързи го! Кой я взима сега? Кой я взима? Томас! Така, Томас! Ето го, Злати, напред, Злати! Ама, подай я тоже, нищо, нищо. Айде сега, айде, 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 айде да я вземем. Браво, Боби! Кой среща тук? Кой среща? Така, Боби, така, айде, Калине! Дай на Ники и на Боби, гледай! Смотри как ги рит. Давай, дай, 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 дай! Айде, Ники, айде, Ники! Така, така! Кой му помага? Кой помага на Калин? Айде, хубаво! Емо! Емо, на Ники! Ники, айде! Така, айде, Калине, шут! Шут, Калине! Пази, Иване! Айде, Калине! Ей, Иване! Злати, прибираме! Вързите си те към топката, Калине. Браво, Ники! Шут! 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 Така, не бързай! Томас, Боби, ти по-напред! Боби, ти по-напред! Томас, ти по-напред! Томас, ти по-напред! Боби, тука! Добре, пак, пак. Айде, преборете се. Емо, ти си. Добре. Айде, Калине. Айде, Калинчо. Злати, пробираме, Злати. Пасни, Иван. Добре, леко.
За шут пробайте. Емо пас на Калин. Емо на Калин, емо! Лови човек, емо, зад него, емо, зад него. Айде, кой тук? Боби! Боби! Калине, ти! Така, Калине! Добре! Емо, ти! Ники, Ники! Калине, напред! Алек! Боби, по-напред, Стиляне, излезте малко. Тук, така. Стани! Емо, айде! Злата, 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 злата! Тук очаква! Тук ще е рисо! Айде, дай сега, сега че е Боби. Браво, Боби. Вече не държи. Махай я, махай я. Бой му помага тук сега. Добре, махай я. Махай я. Добре. Айде, срещаме пак, срещаме. Виж! Виждаме! Айде, Стиляне, айде, Стиляне. Идва! Айде, бе, емо, айде, сподези как трябва, бе, емо. Айде, айде, Ники, айде да я вземем. Емо, ти си! Айде, редиме се стена, редиме се стена. Влади, Боби, Емо, Стилян, Томас, тука. Няма да стои тук, але ще ти, къде си гледал този разбор? Ники! Калине, прибери се. Атакувай вратаря там. Залепете се! Влади, следваш удара. Зад него застани, зад него застани. Калине, подайте си я, бе, върни я назад. Калине! Чакай, Иване, напред. Чакай. Рите я ти напред, бе. Няма да има центрина, ти подай напред. Бобче, отивай напред. Снегай се. Иванка, Иване, е тук за сте. Влади, отварай, Стиляне, Стиляне, Томас. Утре! Емо, айде да я изкараме, айде! Алекс, между двамата, давай! Алекс, Алекс, идва Ванка! Утре, бе! Ваня, че си имаш? Алекс, Калин! Върни назад! Горе! Айде, Ники! Айде, Ники! Дай! Дай, Калине! Дай, Калине! Дай! Ей, Алекс! Стивай! Айде, взимаме я сега! Кой я взима? Браво, Боби! Айде, Емо! Влади, айде, Влади! Давай, Томас! Така, дай, Томас! Алекс! Отварай тук, отварай! Абе, как ще дадеш на вратаря? Боби, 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 Боби! Ето го, Злати, айде! Арсви се, дай! Айде, ето го Злати. Добре, Злата вина. Айде сега срещаме. Калине, айде ме отръчите, Калине. Дай моя. Томас! Браво, Бобче. Влизай, бъде. Женчо. Смяна. Влади, идвай. Стани, по-напред, средата в центъра на игрището. Средата си разрежда този терен. Аз така, не това е сега. Емо, емо, влез вътре, влез вътре. И нищо, ще дойде някой. Напред, Стилян! Напред! Айде, горде я вземе. Ето тук си я вземе. Сам Алек, удар! Браво! Ритира сега! Горе! Айде, Ники, айде, Ники, айде да я вземеме. Стиляне, ти си Боби! Стиляне, срещай! Стиляне! Стиляне, срещай го да не бие! Никой не държи 11! Нормално долу! Лако ма старо! Ето, че е това
Хайде сега да по-бързо сега дайте, да емо, да не ви бият. Пишински, внимавай. Айде, Ники, айде, Ники, смело, Ники. Пишински, потъча, кажи ни, Ники. Ники, дай пак. Добре, Иване, стоп! Моби да я вземеме. Алекс, сега е, така, пак. Пас. Добре, Бог. Дай, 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 обърни се. Стани. Айде, Томас, айде, Филяне. Двама сте. Пас. Мяреш при са малко. Що? Браво, е това. Окей, айде. Ане, срещай. Срещай! Тиляне, срещай! Айде, бе, ево! Пас напред, Ники! Айде, Ники, айде смело, Ники! Дай, на Злати! Тръгвай, Злати! Тръгвай напред! Айде, Калине! Айде, Калине! Дай, дай! Халф игра, върни се! Ники, ти остани от пръста! Айде, вземи я сега! Браво! Бутай! Завъртане! Ево, ево! Боби, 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 ти! Ники, ела напред! Калина, ела напред! Докосване! Тиана, Тиана! Те не си го научил това! Боби, ти Ники, бе! Айде, Калина! Давай я! Ама хубаво да е! Боби! Дай, Вишински! Играме ще ни бил. Айде, тръгай към нея.
Срещаме, срещаме. Така, пас, пас напред. Ники, движи се, Ники. Дай тишко, дай тишко, дай тишко. Сам. Бутня. Ей, Ванка. Сам. Емо, ей, Емо, срещай ме. Стига си се газил така. Къде е, Валери? Ей, Бипо. Емо, ела. Кой е вратара там? Алесио, да я хванем тая, айде! Боби, човек там, Тияна, просто сега, Тияна. Добре, айде, дай малко, малко. Алесио! Браво,
Къде да скачаш? Как ще те надскочи? За това не знам. Мока, айде, Мока. Подайте си я, Злати. Върни я назад. Боби, подайте си я. На бега не мине. Алек, влез вътре, Алек. Пас. Така, дай обърни я, Вишински. Емо, ти! Емо, ти! Злати, Емо! Ей! Айде, излизаме напред, бе! Боби, айде! Тони, можеш ли? Чули, бе? Може, може! Ми да става като може. Айде, момка! Мока, айде, пас, пас, обърни я, обърни я! Пас! Христо, давай! Сам, Бобче! Тръгни към нея! Банка, Христо, айде, Христо! Банка, спри, може! Христо, здраво! Имаш, има! Браво! Давай, сам, не мога да пае! Сам! Опа, Тияна! Тияна, идвай! Диско, идвай ти, чичо. Чакай, мама. Алекс,
Ти бе и набега там, бе!
Ето, Тиляне, Тиляне, излез по-напред, Тиляне. Абе, покрий човек, ето ти момченцето тук пред тебе. Боби, не виждам с човек. Тръгвай, Калине, напред. Ето го, Ники. Айде, поеми, яде. Ето го, Ники. Пас, пас, пас. Айде, тръгвай. Айде, обръщаме. Е, Емо, стига ти се държал така, покрий човек, бе. Влади, хвани човек, Боби. Ники, тука. Калине, тука, бе. Томас, Томас, Томас. Тиляне, ето ти. Тиляне! Взимаме я, Боби. Айде, де, Боби. Айде, де, Боби. Айде! Тони, поебиле! Айде, скачай, скачай, мина! Бутия са! Така, факт! Банка, добре! Ало, но вие сте меки. Калине, айде подай, Калине! Добре, айде, Ники сега! Така! Айде, Ники, гледаш вратата, Ники! Дай, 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 дай! Така, Вишински! Айде, Ники! Така, Ники, обърни се, не мия! Айде сега! Браво! Хайде замете я! Хайде Вишински! Така! Дай, дай кали! Емо ти си! Хайде Бело! Хайде де Алекс! Хайде малко де! Добре Валери! Тиляне ти! Я, Боби, я да се видя! Ники, отивай! Ники, отивай! Калине, движи се! Не остана. Боби, Боби. Седи врата. Да те видя. Боби, седи. Томас, отиди се оттам, Томас. Ники, айде очаквай. Там, там, пред вратара. Пред вратара, Ники. Ето ти е. Ники, виж къде. Айде! Айде! Поздравете! Айде, поздравете!